ще падне там коня. Ще падне. Стига толкова. На леда. На леда. Стига. Опаш се от леда. Аз опаши кобилът от леда, бе. Без всеки кой не играе, бе. С тази фигурка играе той. С по-големи фигури не му играе. И пак не натиска и играе кой. Тиска врата, ма... Он е кон служи още един такъв и ще си играе всеки из вас. Ако го тегли само цури, ще го тегли. Ония, да. Оня ако го тегли цури, оня лега кой. Оня лега на Само той ако го дръпа ще го тегли. Или че и друг кон няма кой тук да